Знаете ли, че в Америка средно човек прекарва по 3 часа и половина на ден на телефона си и повече от това време е в социалните мрежи? В България, предполагам, данните не са много по-различни. Реших да направя един експеримент. Да изтрия Instagram и Facebook апликациите от телефона си, тъй като това бяха двете социални мрежи, които използвам най-много. Преди да направя този експеримент, моят screen time също беше над 4 часа. Като аз рационализирах това прекарано време пред телефона си, че това е част от моят бизнес и трябва да го правя. Трябва да бъда активен в тези социални мрежи, зависи от тях, трябва ми аудитория. Освен това, работя през Facebook, тъй като част от комуникацията ни с клиенти минава през една секретна Facebook група, само за хората, с които работим. Мога да отговарям на въпроси, докато чакам автобус, докато съм в метрото, докато съм в задръстване, но същевременно усещах, че нещо не е наред с тези социални мрежи. Чашата преля, когато 2 дни, докато бях на почивка в Гърция, направих няколко поста относно една тема, която жегна много хора. Мозъкът ми не беше в Гърция. Мозъкът ми беше постоянно в Instagram и мислеше: провери си телефона, виж кой ти е отговорил, виж кой е за, кой е против, кой има негативно мнение, кой е позитивно, кой хейти, кой е разбрал, кой не е разбрал. И тогава си казах, трябва да си изтрия Инстаграма. Но въпреки това, не го направих. Казах си, ще се опитам просто да го контролирам. И си мислих, че ще го направя. Но реалността беше, че може би на всеки 20 минути, както си работя, внезапно решавам да си взема телефона и отново безсмислено да скровам из Инстаграм, да гледам сторита, после Фейсбук и така нататък. И това се беше превърнало в нещо като навик. Всъщност това пречеше на моят фокус, а оттам и на моята продуктивност, което със сигурност не е добре за бизнеса. Един ден реших да изтрия Instagram и Facebook от телефона си за 30 дни. Оставих профилите си, но изтрих апликациите от моя телефон. Веднага почувствах едно освобождаване. И тъй като беше вечер, няколко часа по-късно вече бях в леглото, но очевидно мозъкът ми още не беше свикнал с мисълта, че нямам Facebook или Instagram на телефона си. Легнах в леглото си и по стара традиция или по-скоро навик отключих телефона си за няколко бързи проверки на Facebook и Instagram преди да спя. Разбира се, тези проверки никога не бяха бързи и е имало случаи, в които часове скролвам безцелно, гледам сторита, лайквам снимки, пиша коментари и така нататък и така нататък. Легнал съм си в 11.30 и заспивам в 1. Но не и тази вечер. Да, отключих телефона си, само за да осъзная, че всъщност няма какво да видя там. Нямаше Instagram, нямаше Facebook и директно го заключих и заспах. На следващия ден първото нещо, което направих, когато се събудих, е да се взема телефона и явно отново да проверя Facebook и Instagram. Но отново нямаше какво да видя там. Бях ги изтрил. Вместо да се излежавам, трябваше просто да стана и денят ми да започне веднага. Целият ден беше малко странен, защото постоянно се просягах да си взимам телефона, само за да премина през всички страници, да видя, че всъщност няма нищо забавно там и да го оставя отново. След първата седмица вече свикнах да няма нищо интересно на телефона ми и плюсовете бяха много. Лягах си директно и заспивах. Събуждах се и директно ставах от леглото, без дори да се сещам за телефона си. Работих непрекъснато, без дори телефона да е около мен. Имаше дни, в които просто излизах без телефон. Предполагам, в момента се замисляте дали и вие трябва да изтриете социалните си мрежи за винаги или за определен период от време. Страничните ефекти от социалните мрежи са различни за всеки, но ето ви няколко, които според мен са валидни за повечето от нас. За някои хора това е постоянно сравнение с другите, мислейки, че те имат по-интересен живот, по-добро здраве, по-добри дрехи, по-яка кола, по-готино гадже, по-добро тяло и като цяло са винаги щастливи и по-щастливи от вас. Постоянно сравнявайки какво имат другите, на нас също ни се иска да го имаме. По този начин хем започваме да се чувстваме нещастни, хем искаме по-бързо да стигнем до тази точка на засищане и имане, но това е илюзия, тъй като тази точка никога не идва. Други са пристрастени към вниманието на другите – лайкове, коментари, социален статус. Има едно проучване, което показва, че ако затворим човек само в стая, в която няма абсолютно нищо за гледане, правене, голяма част от хората в този експеримент предпочитат да си бият лек електрически шок, вместо просто да стоят сами и да не правят нищо. Тоест ние постоянно търсим нещо – емоция, валидация или компания. А чрез социалните мрежи винаги е интересно.
може да се свържем с когото си поискаме, когато си поискаме или веднага да изпитаме емоция и да преборим скуката. И точно поради тази причина губим адски много фокус и време в социалните мрежи, докато работим, докато сме на спирката, докато пътуваме в метрото, докато сме в задръстване. Някой сега може да се запита къде е проблема в това да се разсейваме и да си губим времето, например докато сме в задръстване или докато чакаме автобуса или сме в метрото. Да, може да не е проблем, тъй като това най-вероятно е изгубено време така или иначе, но може и да не е. С това постоянно сърфиране в Instagram, Facebook и запълване на празнотата, ние всъщност никога не оставаме насаме с мислите си, както са правили хората в миналото. Не знаем какви мисли сме пропуснали по този начин, мисли, които са можели да повлияят много положително на нашия живот. Креативни идеи, планове и много други. А може би вместо да скролваме безцелно в Instagram или Facebook, да слушаме книга, докато сме в метрото или докато сме в задръстване. Но не. Вместо да слушаме книга, която може да промени нашия живот за по-добро или пък да ни хрумне идея, която да развием и чрез нея да подобрим сегашното състояние, ние предпочитаме да следим живота на другите и там да отива нашето внимание. И като казах внимание, искам да запомните едно нещо. Ако не плащате за продукт, то значи продукта сте вие. Да, точно така, в Instagram или Facebook продукта сте вие и вашето внимание. Те са безплатни за вас, защото продукта сте вие и по-специално вашето внимание. Бизнесите плащат на Instagram и Facebook за вашето внимание, защото през тях те продават техните си услуги или продукти. Да, точно както правим и ние с нашите реклами в Facebook и Instagram. Проблема с тези апликации е, че те са създадени за да бъдат адски пристрастяващи и хората, които използваме социалните мрежи за разрастване на нашите бизнеси, сме също хора. И ние също попадаме в този капан на отвличане на вниманието. Влизам да постам нещо, например, че сме качили ново видео в YouTube и докато се усетя, вече имам 5 минути скролване безцелно на нюсфида. Казах си, че трябва да направя нещо, например да спазвам първото правило на дилърите, а именно само го продаваме, не го взимаме. И какво последва като изтрих социалните си мрежи? Вече разбрахте, че започвам да си лягам и ставам без телефон в ръка. Прекарвах по-качествено време с моите приятели. Станах по-фокусиран по време на работа. Тренировките ми станаха по-качествени и по-кратки, тъй като не се рови в телефона между сериите. Докато ми беше скучно и бях насаме с мислите си, постоянно ми идваха идеи, чрез които можем да подобрим бизнеса си или за неща, които сме можели да използваме, а до момента не сме. Преди да изтрия социалните си мрежи, си мислих, че изтривайки ги ще изпусна нещо, но не знаех какво. Беше просто усещане. Осъзнах, че всъщност само спечелих. В момента целият ми скрин тайм е около час и нещо на ден, а преди това имах само толкова в Instagram. Вече наистина използвам социалните мрежи по начин, по който аз искам. И ако усетя, че отново навлизат в моята глава и се пристрастявам, ще ги изтрия отново. Това беше единственият начин за мен да се справя с този проблем. И наистина, като изтрих социалните си мрежи, се почувствах някакси пречистен и много по-добре. Не мога да го опиша чувството, но беше наистина добро. И мога само да ви посъветвам и вие да опитате същото. След като веднъж се отървах от тях, сега ми е по-трудно да видя ползите от това да ги имам на телефона си, въпреки че аз имам собствен бизнес. А какво остава за хората, които са просто консуматорите в тези социални мрежи? Някакси хората са се самоубедили, че в днешно време е важно да си свързан с другите, че без тези мрежи не може. Но сега, когато вече видях какво е да живееш без Facebook и Instagram на телефона и без тази огромна загуба на време, никога не бих се върнал обратно към старото си ежедневие преди този експеримент.